Сега ще ви срещнем с още един климатолог, който обаче има сериозни познания и занимания в областта на туризма. Надя Георгиева е готова със своя събеседник, за да ни кажат какви ще са, защото вече не питаме ще има ли, а какви ще са сътресенията в туризма с оглед създалата се нова ситуация. Добро утро, здравейте! Добро утро, Митко, на теб и на нашите зрители с мерки за сигурност против коронавируса и с въпроса към моя събеседник професор Георги Рачев за това задухаха ли арктически ветрове към туризма у нас и в чужбина. Добро утро! Добро утро! Става студено и все по-студено ще става българския бизнес. Така наречени изходящ туризъм, българи в чужбина, вече е пред пълен колапс, тъй като явно, че няма кой да пътува и няма къде да се пътува. Почти цяла Европа затвори, да не говорим за Азия. Близкоизточните страни и Африка са на път това нещо да се случи. А и те са скъпи дестинации. Не само, че са скъпи дестинации, човек просто не знае какво го очаква. Ние като туроператори също нямаме реална представа какво може да се случи в следващите няколко седмици. Много е динамична обстановката, затварят се граници, не знаеш ако се случи нещо, някой заболее в хотела, дали този хотел няма да бъде поставен под карантина. Изключително е тежко положението. Мога да кажа, че просто особено за изходящия туризъм е много тежко. Колко от резервациите са отменени в дългосрочен период? Тези, които са в краткосрочен, е ясно, но има резервации изходящи и за нова година вече, и за година, декември. Да. Какво се случва с тях? Права. Паниката и страха са обзели хората и те правят откази на вече заявените пътувания за есента, та дори и за по-далече от есента. Тази паника ще отмине, но ще са необходими поне няколко месеца, след като приключи паниката по коронавирус. Имате предвид, няколко месеца са нужни, за да може туриста да се успокои и да разбере, че няма нищо страшно да пътува. Първо ще тръгнем да пътуват българите, защото те са перфектни туристи в собствената си държава, и тогава ще се пътува и за чужбина, защото много важно е какво ще се случи и в Европа, и в останалия свят. Това показва колко сме глобализирани и не може да разсъждаваме единствено и само от висотата на нашата камбанарийка. Особен вид стопанска дейност е туризма. Той е свързана с почти всички отрасли на националното стопанство. Ние работиме с хора, живи хора, те трябва да се успокоят, за да могат да предвидят и своето пътуване, и своята почивка. Въпреки че идва лятото, нагнетяването на свръх напрежение естествено ще порази на първо място нашия бизнес, а и преди всичко това, което е свързано с него. Транспорт, здравеопазване, охрана, хранене, атракции, абсолютно всичко. Много от моите колеги, за съжаление, предвиждат съкращения и те няма да бъдат малко съкращенията, защото и малкото туристи, които има в България тази седмица, предполагам, че ще напуснат и хотелите ще останат празни. Това означава персонал, който не знаеме какво да го правиме и не знаеме персонала дали да се задържа. Тук вече е ролята на държавата. Има ли съкращения вече в туристическия бранш? Определено да. Реални съкращения на хора. Реални съкращения има, не са много, но в следващите няколко месеца просто няма да има приходи. И тези хора, които ние дълги години сме ги обучавали, за да могат те да дават прекрасни услуги, няма кой да им плаща. Затова бранша се обърна към държавата с няколко мерки за помощ, за да може да запазиме тези хора, защото те когато отидат в бюрата по труда, те ще натварят бюджет. Към момента държавата как реагира на вашите предложения и апели? До момента никак не е реагирала. Единствено се чу, че някакви 60% от заплатата на тези, които са заплашени от съкращение, държавата ще поеме за известно време, но това трябва да се случи много бързо.
Какво става с резервациите тук в България на българи за Великден? Наближава Великден, месец остават до великденските празници. Традиционно хотелите са пълни. Какво се случва? Всичко ли е отменено? На практика всичко е отменено и ще бъде отменено. Няма как, не се знае дали Великден няма да бъде и първия Великден, който аз поне съм чувал с извънредно положение. Събирането на хора, как си представяте хората да отидат в един хотел, да отидат в един ресторант, да не говорим за спа процедури и басейни, просто няма как да се случи това нещо. Чужденците, главно нашите съседи, сърби, преди всичко румънци, пък и гърците, те няма да дойдат. Те затвориха и границите. Така че очертава се и за входящия туризъм пълен колапс след, може би, седмица-две. Да попитам още нещо. Резервациите са отменени, съответно трябва да връщате и сумите на хората. Доколко могат, защото това са всъщност средства от предварителните плащания, с които вие оперирате, запазвате хотели, запазвате транспорт. Какво се случва? Вие имате ли възможност туристическия бизнес да реагира достатъчно налични средства, с които да може да върне направените резервации? Има ли опасност хората да не могат да си получат парите? Има реална опасност, ако държавата не подпомогне изходящия туризъм, тъй като ние сме инвестирали средства в самолетни билети, в резервации на хотели. Не може да имате поредица от пътувания за Италия и да не си запазите хотел. Италианските хотелиери действат безкомпромисно. Парите са ви тук, когато искате, в следващата една година, моля, заповядайте. Смешничко е, но тези пари не са при нас. Реално те не са при нас. Живяхме две седмици изключително трудни. Хората се отказват. Ние им казваме така, авиокомпанията пътува. Тя казва, добре, чудесно, много хубаво, но ние пътуваме. Как да ви върнем парите? В някои случаи, когато самата авиокомпания затваря полета, нещата стават така, че за следващи резервации използвайте тези средства. Тоест, ние нямаме физическата възможност да реализираме връщането на всички пари на клиентите, което не означава, че не защитаваме техния интерес. Напротив, бориме се да си съберем обратно парите и по всяка вероятност ще има един период на отложено плащане. Ние сме като малки банки. Инвестираме средства, които влагаме на други места, и ако искате да фалирате една банка, накарайте вложителите да си изтеглят парите и тя е от буквално на следващия ден. Така сме и ние. Ще си върнем парите на хората, но ще трябва малко време и търпение, за да може да си ги съберем и съответно да ги осъществим. Реален начин е нашите клиенти да получат ваучер, дългосрочен ваучер, за да си запазят парите и да ползват тази услуга след като приключи тази пандемия. Склонни ли са туристите на такава отсрочка с връщането на средствата? Почнаха да проумяват, че ние сме в невъзможност, и ако фалират, а ще има и фалирали туристически агенции, в това съм абсолютно сигурен, те просто няма да има как да си вземат парите, освен от тази туроператорска застраховка, която е длъжна да има всяка една фирма. Но последват ли каскада от фалити, нещата ще придобият още по-трагичен характер. Затова разумният подход на клиенти и на туроператори е гаранцията, че хората ще си запазят парите. Когато фалира Томас Кук, имаше гаранционен фонд, който всъщност върна на всички заинтересовани по веригата средствата. Смятате ли, че тук в България трябва да има такъв гаранционен фонд от страна на държавата, в който гаранционен фонд, както му и в името, да гарантира всички плащания на хората, без да се налага те да бъдат отлагани във времето, да бъдат под формата на ваучери? Много е стара идеята за гаранционен фонд. Тя работи в някои страни, където и законодателството е малко по-друго. Гаранционният фонд преди всичко е насочено да пребереш клиента в къщи, а не в редица случаи да го компенсираш за загубите. Няма гаранционен фонд, който може да гарантира всички тези средства, които българите са вложили в туристическите пътувания. Така че отлагането на плащанията, връщането на парите, ползването на туристическата услуга напред във времето е най-реалистичният начин. Иначе кой ще го управлява този фонд?
Кой ще каже кое се е случило, кога се е случило, на кого да се връщат? Не са така лесни нещата, както изглеждат на пръв поглед. Още повече гаранционният фонд ще бъде акумулиран от изходящия туризъм. Изходящия туризъм, как да ги принудиме тези хора, които ни идват в България, отгоре на всичкото пък да плащат и туроператорите за това, че те са в България, тъй като те имат застраховка включена в собствената си страна. Много е сериозен този въпрос и не трябва да бъде решаван лесно, още повече ще ни имаме туроператорска застраховка. И един въпрос, свързан с самия коронавирус. Истерия ли според вас това, което се случва около коронавирус, или напълно оправдана паника от страна на целия свят? Мисля, че поне в съзнателния си живот аз не знам такова глобално събитие, каквото се случва в този момент. Определено имаме проблем, съвсем определено имаме проблем и мисля, че задминахме малко и здравият разум. Видя се, че колкото по-рано бъдат приети мерки за ограничаване на разпространението на вируса, толкова по-ефективно и по-бързо ще се справиме с нещата. Закъсня ли България със вземането на мерки? Мисля, че не. Мисля, че не, защото ако може да се търси в лошото доброто, ние сме на опашката на Европа. И Балканите винаги са били по отношение на тези кризи, свързани с здравето, винаги са били на опашката. Тук трябва историци, психолози да обяснят защо точно е така, но общо взето, макар че не сме много послушни, в никакъв случай не сме по-послушни от италианците, виждаме, че сме на опашката и се надявам искрено така да бъде. Виждате и празните улици, да. Хората ги виждат. Така ще бъде и в българския туризъм само след една седмица. Много ви благодаря. За съжаление, без особен оптимизъм за туризма в България, с професор Георги Рачев, с който говорихме за туризма и за това какво се случва всъщност с коронавирус и как той се отразява на туроператорите. Благодарим ви, Надя Георгиева, за Европа сутрин. Продължаваме след новините.